Програмата „Помощник на библиотекарката през лятото“ към Народно читалище „Надежда 1869“ е основана преди 7 години и през нея минаха много деца и тинейджери. В тази програма ние с моята колежка Евелина Митева се опитваме да ги научим на основните неща от библиотекарската работа. Даваме им да зачисляват книги, да отчисляват книги, да обслужват читатели. Учим ги на много неща за известни търновски и български писатели и поети. Правим театърна маса. Те играят настолни игри, пишат. Много се радвам, че всяка година имаме нови деца. Има деца, които са още от първата година, те вече са големи, но продължават да идват, защото им е интересно в библиотеката. И много се радвам, че много от нашите деца се научиха да четат художествена литература покрай участието си в програмата „Помощник на библиотекарката през лятото“. За първа година съм тук и много ми хареса. Аз идвам за пета година и ми е много интересно. Подпечатвахме книги, записвахме книги на много хора, помагахме им с избирането и е доста приятно това. Четохме пиеси и търсихме информация относно автобиографията на някои автори. Аз научих за книгите, че те ни дават много и различни знания и ни обогатяват речника. Научих за книгите, че са много ценни, че могат да ни помогнат в живота изобщо и има много интересни неща в тях. Да, ще дойда до година отново, защото много ми хареса. Ще дойда, защото много обичам книгите. Да, ще дойда отново другата година, защото тази програма ми е много интересна. В нашата библиотека, освен че децата правят неща, които са свързани с нашата пряка библиотечна работа, но им организираме различни работилници. Като тези работилници се стараем да ги научим на практични неща, за да може те след това да ги използват в реалния живот. Правим, ето това са направени от тях предмети. Имахме работилница по глина. Тази година новото е, че основно работилниците се водят от самите участници в инициативата „Помощник на библиотекаря“, защото смятаме, че така познатата ни от стари времена взаимоучителна метода много добре помага и работи, когато близки по възраст участници се обучават едни други. Изслушват се, проявяват търпение, имат наистина интересни идеи, от които ние също се учим като по-големи от тях. Ние всичко знаем все пак. И е хубаво, че освен от децата и можем да научим и различни неща, които да са ни от полза в нашата пряка работа и в работата, която е свързана с различните работилници и с заниманията, които провеждаме с деца през учебната година.
В работилниците правим различни предмети, като основно се стараем да използваме материали, които вече са минали, така да се каже, през първа употреба, както например ето тази кукличка, която е направена от чорапче. Опитваме се да ги научим да виждат красотата на материали, които привидно нямат абсолютно никаква възможност за нещо допълнително да се направи от тях, защото е хубаво човек да има по-широко съзнание и да вижда възможностите в различните материали. И по този начин ги учим на внимание към детайла, на отношение и на търпение, защото нашата работа е свързана основно с търпение. И сега към официалната част. Нашия секретар, госпожа Белчева, ще ви връчи сертификати за участие в кампанията Помощник на библиотекаря през лятото. Това е началото и по традиция ще се почерпим с разни вкусни неща, които и сами сме приготвили всички и сме си купили, за да ни е весело и да си направим по вашенски казано купон, по нашенски казано жур.